Искам да благодаря на кмета. Вярвам, борбата има много световни олимпийски шампиони в Бургас. Едно стана европейски шампион. Аз съм бил на това стъпало. Но бях на 21 година. Няма в света човек на 18 години да набие два на световни шампиони. Много се вълнувам. Единствено сега трябва да запазим от контузии. Кмете във ваша ръце, трябва да го запазим в Бургас, защото ще има големи апетити. Ще почнат да го превъртват в Русе, напред-назад. Ще има предложение, трябва да го запазим в Бургас. Чрез едно можем да напълним залите в Бургас, да има млади хора. Трябва да му осигурим тук къде да почуват, като дойде и да тренират. Което е необходимо и аз колко се възможно ще помогна. Да му пожелаем много успехи за напред. Най-важното е да не се контузи. Той показа, че може и ще чакаме много още от тебе. Това е само началото. Благодаря.